think you should be. Здравейте, аз съм Кейч. И сега ще играем малко игри. Да съберем 4 честа. И това ще бъде за какво общо казано. Добре, започваме с Хог, Fire Spirit, Mega Minion и Zap. Пускаме Хога, отзаря Fire Spirit-ите. Ще да можем да... Не... той пусна изкелетън арми. Ще го спра с един Zap. И Infernal Tower тук. Executioner. Отдавна съм го виждал. Той ще наслед малко демидж. Успях да го бие бързо, преди ми наслед много демидж. Което е хубаво. И мините нанесаха малко демидж. Те фърля Гоблин Барелов. Той има Тесла и Зап. Гадно за моя дек. Добре, пусна Найт. Гадно. Пускам пак Гоблин Бара. Само да ми заради елексира. Неговия Зап е много силен. Който ме изненадва. Честно. Унищожаваме Гоблин Бара силен удар. А това не е хубаво за мен. Крия си картите. Защото има силно много скъпи карти и чака овертайма 100%. Това го знам, защото я съм играл с много такива декове. Сега ще запне и аз мисля да атакувам. Не, от другата страна не мога да атакувам. Трябва да му бутам тази, където съм тръгнал да бутам вече. Ще фаерболна така. Ще мога фана М скелетите, М Executioner. Фърлям Гоблин Барел докато можем. И има Зап. Фърлям фаербол на там. Защото се оказва, че той трябва да го победим по друг начин. Защото този, където съм тръгнал, не става. Ако го ще удари един път, супер, победихме. Добре, 1-1. Сигурна чест. Впрочем, тези честове, които спечелим сега, ще бъдат отворени клип. Абсолютно всичките. Но не в този, е в Chest Opening клип. Ice Wizard на второ ниво. Това ще бъде гадно за мен. Ignite. Не. Този има подобен дек на онзи, който играхме с него току-що. Казах подобен, не същия. И това ще бъде загуба от моя страна, 100% сигурен съм. Ако има и Тесла и Зап, направил си същия дек. Ще ни прави една съща така сигурно. Ice Wizard да изисква 3 елексира, не знам защо го пуска толкова назад. Не, за втори път ще ме направи такова така. Не, аз съм много слаб съм.
Не е невъзможно да го победя. Освен ако не лефне. Има и Wizard обикновен. Аз направо ще му казвам Good Game. И ще се предам, защото 500 хилт съм, а неговата кула дори не съм я пипнал. Мисъл, пипнал съм я, ама не е възможно да го победя. Дори да му взема кулата. За жалост. Добре, продължаваме с битките. Фъргам Гоблин Бара и изчаквам да ми дойде Хокрайдър. Окей. Интересното в двете арени е, че има абсолютно всякакви декове. Абсолютно всякакви декове. Успях да фана и арчарските, което е хубаво. Чакаме Мега Миньон да умре. Приготвяме запас за всеки случай. За такива случаи. Поне има нищо, че цялото скелета на армии. Wizard, но този път те ще несат малко да ми, защото ги изпълнах на един и също място. И Wizard да умра. Приготвям съм си фермо от Таура, защото той ще ме атакува сигурен съм. Да. Слагаме така Инферно Таура. Той почва да бие по Инферно Таура. И сега обръщаме в атака. Ще използвам зап. Удари 3 пъти, достатъчно. Слагам миньон, запвам и долу. Успях да го спра атаката. И успяхме да му бутнем колата. Сега ще му бутна Кинана заедно с Wizard. Едновременно. Инферно Тауър. Royal Giant, само ако разберете, че има Royal Giant в неговия дек, после много лесно се спре. Защото използваме най-същата тактика, къде е. И често като ми винаги ми помага, не знам защо така. Обикновено тебе се досетят, че ще пусна Инферно Тауър да направят нещо. Ами, това ще е гуд. Ей, много гадно го направи. 20 секунди трябва да оцелея. Не. 3, 2, 1. Успяхме. Малко се бях притеснил, често казвам. Добре, още един силвър чест. Добре. Ще направя след този клип още един клип, където ще играят по-слабия си аккаунт, за да забавим пак 4 честа така, както този. Това е много гадно на мен. Рейд Бабен метата не свърши ли? Как може, тя си е вечна? Какви говоря тя да свърши? Метата си е вечна. Което е лошо за мен. Пидал съм с запа. Скелетите поемат демидж отпреде. Ако даде 3 пъти ще е съвсем достатъчно. И сега изчакваме един фаербол и бутаме кулата едната. Това е силно. Giant и Уис. Но няма да му се получи.
Но така си мисля. Добре. Ще такъв с Гоблин Барел от тази страна. Понеже онази мисля, че ще успее да я бутна много лесно. Май по-добре да почвам да му бутам другата страна. За всеки случай да бутна. От моя ляво, от негово дясно сме слаби. Той има. Много се отчаявам, когато направя такъв ход. Защото аз няма как да го спрем. В смисъл, само трябва... Ако имах зап или нещо подобно по-радно, ще успеем да спрем. Да не става така, както стане в момента. Джайант да тръгва да ми удари кулата. Пускаме Гоблин Барел, Fire Spirit зад него. Аз бърз Fire Spirit зад Гоблин Барел. Fire Spirit зад Хога. Имаме Fireball, ще Fireball Wizard-а. Wizard-а ще ме бързо тука. Това ще го запна. Ще направя така. И ще се моля. Биха ме. Много гадно. Искам да победя, за да не стане този клип много дълъг, че да може да се гледа повече. В смисъл, не се гледа повече, а да имате време да го изгледате, а не да го гледате 100 часа. Да е къс, да мога да го изгледате, да не е мисъл да е къс, че не може да го изгледате. На един дъх, а не да те го спирате да пускате пак и яден флон. Много гадно. Имам Fireball. Син удара, не, два удара. Добре, скелетите ме удариха. Знам, че има дълъг, което е лошо за мен. Goblin Barrel. Fire Spirit и след това. Зад ми. Добре. 3 пъти удари. Хубаво. Inferno Tower. Много голяма грешка, че я познах този Inferno Tower. Защото си мислех, че още от първи път. Мислех, че ще пусне нещо пред бомбера, но не. Това не е за запване. Това е за файрболване. Тук ще ми бутне колата. На 100%. Трябва да намеря дек, който да е анти барберени, защото повечето такива декови има. Трябва и барберени, затова ми се отчаива живота. Но и моят дек не е чак толкова. Но и моят дек е гаден. Може ще карам така, ми се струва и няма лок. Ми се е привидял в началото.
И победиме тук. Много гадно ме победи. Не искам да падам под 1700 копии. В смисъл, да. Искам да кача нагоре, но винаги играта ме държи някъде около 1700 копии. И това ме много дразни. Има за пореден път, имат сега ще ми пусна скелетен арми. Успя да удари 2 пъти, което е хубаво. О, Гоблин Хът. Не. Тези Гоблин Хътове се ми прави много проблеми. Само заради малкото демидж, където постоянно правят. И то малкото демидж накрая се превръща в много. Това е спалнер дек. Той е много гаден, те трябва да удари колата му, ако искам да оживея. Ти не умират един път, което е гадно. Добре. Хайде. Принцес Томра. Гоблин Барел и Сърдотама. Ще трябва да почнем от другата страна да атакувам, което е възможно по-бързо. За да успея да съм по-напред с демиджа, когато той ми бутне тази кула. Тази тук кула. Защото знам, че ще го направи. Понеже много такива декове. Спрях Fire Spirit-ите с скелетен армията, който е хубаво за мене. До някъде. Трябва да спирам Fire Spirit-ите. Добре. Ако му тази страна, колко му повече. Успех само се набутна такова да го победя, което е хубаво. Не е нужно още да се мъчим. Ама така и така другата кула му падаше. Не е хубаво, че ми изправят само силвера често, защото за често опанинга искам да са хубави често, не е само силвер или някакви подобни. Със сигурност трябва ми спадне голд, защото обикновено между от 4 от... Не знам точно. От 4 честа трябва поне един да е такъв голд. Поне така си мисля. От 4 честа, които ви падат, един трябва да е голд. Добре. 1000 и нещо. Само електровизърда трябва да запомня, че има дек къси, защото той ще ми прави проблеми за Inferno Tower. Това трябва да имам постоянно Fireball. Това нищо няма да Fireball друго. Пускам Fire Spirit, ако те и Ноган. Нямам елексир. Не можах да го пусна, но обикновено като го пусна мегаминия на електровизър да се съсредоточава само върху него. Което ми харесва много.
така става, ама този път не успях да го пусна на време. Добре, той удари един път. Хвърлям Гоблин барел и чакам да ми се зареди еликсира. Защото това е много гадно. Трябва да се спра, преди да ударя повече от един път. Ако скелети се стигна до кулата, ще е много хубаво. Май стигна един-два. Скелети стигнаха до кулата. Добре. Мина една минута. Остава по-малко от една минута, така се каже. И се пусна овертайма. Ще се пусна овертайма. Това трябва да съм бутнал поне една такова, преди да почна овертайма. Добре, готов съм. Спочвате фаербол на кулата. И ще успеем да го победя, поне така си мисля. Сега дали ще успея наистина така да го победя, съм отделен въпрос. Защото си използвах фаербола за неговия уизард. Удари! Айде, бихме го. Дано. Да, бихме го. Нема как да взема кулата. Добре, и ми се пръзна. Какъв чест? Силва чест. Не познах, че поне един от 4 часа си ме е силва. Ще ме е силва. 3 силва честа. 4 силва честа. Това не е чак толкова хубаво. Мисля да ги отворя и да изигра още 4 игри, че да може да отваряме нещо друго на честа опенинга. И да, това беше от мен. Чао!